най-глава. Хоризонт. 22 часа, новини с Ивайло Василев. Вице-президентът Илияна Йотова заяви, че очаквала повече от днешната пресконференция след съвещанието на премиера Николай Денков с представители на МВР и на службите за сигурност във връзка с зачестилите тежки криминални престъпления. Според нея българските граждани не са получили успокоение и усещане за сигурност. За съжаление, моите лични очаквания не се оправдаха.